Тя как се фърля? С копчето сгъна, обаче малко. Браво. Аре, разкажи нещо за хобите ви, бе. Ай, разказвай на каква царица, каква захранка. Каква захранка бъркат, който пред малко с бърмашината. Направи по-хубава стойка, ако стоиш като някой с празен хуй. Каква стойка, бе, човек? Снимата за телевизията, ти нещо го пращам после. Ще я дръпни, човек, ще влиза в ляво. По-скъса често така. Или къса, или чупил. Това кой чупила? Ай, въди го стигам съд. Ойди, бе, човек, често така не мога да става. Май, тази си писаш, ви чакай, аз вляза. Как да го ти научи? Добре, айде, карай екип там да го правя. Чакай, ти ми пак аз ще го убия, бе. Какво да направя, човек? Че я взема кепа. Дъха се край. Ще взем ли ръба? На мен ръба не ми трябва, честно казвам. Аз ще вляза. Иначе аз се правя хем на оператор, хем с кеп, хем с всичко. Въеба в майната. Харам. Съсетиха да ми скъде. Добър съм! С кепа. Добре, че беше кепе. Го правим, искате ли го? Ще вземем ли ръба? Искате ли го? Айде, гни го поне да се види. Чакай да го кучим малко, да е леко. Красив екземпляр от рода на китовете, подвита кули. Пламен е притеснен. Не съм притеснен, даже съм много спокоен. Целуни го и го пускай. Чай да смолчи. Стига да е дьоп. Няма повече остана. Имаме и публика. Браво. Браво, Е, това е. Да ни пусни.